Ние те хвалиме, защото Ти си Бог и няма друг като Тебе. Ти си силен и мощен, Господи. Няма друг като Тебе, Господи. И ние за това ставаме и се изправяме на краката си, за да хвалиме Тебе, Господи. За да хвалиме Тебе, святи и праведни. Защото от Ти изгревато залезе, Господи. Твоята слава е голяма и достатъчна, Боже мой. Благодариме Ти, Татко наш. Халелуя! Халелуя, Исус! Радостта ни е в Господа, казва Словото Божие. Радвай се в Господа! Наша радост в Господа. Кой е като Теб? Няма друг. Кой е като Теб? Той е силен, мощен. Кой е като Бог? Няма друг. Станете, отдайте хвала. Кой е като Бог? Няма друг. Кой е като Бог? Той е силен, мощен. Кой е като Бог? Няма друг. Станете, отдайте хвала. Хвалете Го, славете Го. Той е достоен за слава, от изгрева на слънцето, чак до зареза. Той е достоен за хвала. Хвалете, хвалете Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава. Той е достоен за хвала. Станете ви, Станете, хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава. Той е достоен за хвала. Кой е като Бог? Кой е като Бог? Всички! Няма друг. Кой е като Бог? Той е силен, мощен. Кой е като Бог? Няма друг. Станете, отдайте хвала. Кой е като Бог? Кой е като Бог? Няма никой! Няма друг. Кой е като Бог? Той е силен, мощен. Кой е като Бог? Няма друг. Станете, отдайте хвала. Хвалете Го! Хвалете Го, славете Го. Той е достоен за слава, от изгрева на слънцето, чак до зареза. Той е достоен за хвала. Станете, Хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава. Той е достоен за хвала. станете ви, станете, Хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава. Той е достоен за станете и хвалете Го! Станете, хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава, станете, хвалете, отдайте Му слава. Той е достоен за хвала. Станете ви! Станете, хвалете, отдайте Му слава.